Здравейте на всички, аз съм Пъкалидър БГ и това е една игра от Steam, казва се Dragons and Titans. В момента е безплатна, това май е скин. Не е толкова хубав. Добре, тук се купуват драконите, тук оръжията, тук може с пари да си купиш. Няма да давам пари за глупости. Тук такива билки да смъркаш, да пиеш. Тук има най-различни актове. Не знам какви са, трябва да ги видя. Това е в началото, го почваш да играеш на него. Бягай от тук. Айде, движи се, бе. Така, тук са руните. Ето тук почваш играта, тук е някаква подготвителна. Да направим една игричка, да видим какво стане. Така, да разцъкаме, да ги разбием. Сега ще им сепа главите. Ще им сипа да ядат. Ще ги направя на salata.com. Нещо друго, което искам да кажа след може би няколко дни ще се здобия с Garry's Mod. И ако някой иска и има играта, може да поиграем. Тук много... добре, това ми е любимото. Една от любимите карти ми е тая. Може да поразцъкаме малко. Да им намай, да ги сипем да едат. Пуснима да мина, бе. Ах, твоята мазна кожа. На този буздуган на скин ли има, бе? 37 буздуган. Аре, всякъде са мършите. Чакай, ще оправя малко приборите за игра. Какво точно трябва да направим? Да събираме голд и да пускаме тия балистрите, докато унищожаваме. Така, влизам ви с 200. Кой бие там, бе? Колко кил имам вече? 0! Как 0? Кой ги взе всички? Кой взе всички килове? Баси мазния. Леон, ти ли ги взе? Твоята кожа под ножа. Как можеш да взимеш всички килове? И аз ще умра. Ще умра. Няма да се дам толкова с лесно. Не се дадох толкова с лесно. То май го убих. Не го убих. Fuck off. Той сега убих ли го? Да, има вече един кил. Браво на мен. Машина съм. Я ти не ме би. Кой ма бие постоянно, бе? Кой ма бие постоянно? Това трябва да го взема. Добре. Колко кила вече имам? 2. Супер. Къде са всички? То го ударих така непредведно. Така ганно. Сега ще му сипа, тук ще му намажа една скорпионска спус. Ще му сипа манджа да еде. Кой си ти, бе, бате? Така няколко топки тук искаш. Така. 2 топки, кой ма удари с... Последния удар бе мой. Имам 3 кила. Как им го крада? Мазно. Кой влиза? Бе, убий го, бе. Взимам им ги... ние сме отключили балистиките, така ли? Колко кила имам? Имам 6 кила, вече аз съм на първо място.
Което не знам как стана точно. Смал... Някой да не каже аз, че съм някакъв там... Бум, изядох ви. Майма минах. Я, минахте ли ма? Гниди и признайте си, че ма минахте та. Не бе... О, добре. О, е, бейби. Сай ти ли остана искаш? Така да намажа обихта. Малко 9 кила. Tower Defense. Щях да кажа, че то лепи мен, ама не ме лепи мен. Значи топки с вуз. То много бързо го сгънахме. Така. Колко кила имам? 11 кила. Аз горе-долу трябва само две неща чукам. Я. Кой взе другите килове, бе? Оп, добре, той е нашия. Нема биле. Маскарбоне. Ей, пак не ги пих килове. Или мога съм ги пил. Ай, ги пил съм един, бе. Кой има заледи неговата? Так, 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 так. Четиринайсет шивани кила. Не. Аз ли го убих? Не го ли убих аз? Не знам. Но едва ли да съм го убил аз, като знам как се къса. Айде, тия до базата съм. Малко. Как не ми даваш XP-то, дира ми нервите. О, не, другите са стрелнали с балистрата. Не знам, че от тук по тази ливацка само на пътя и тук са за... Не? Обърка съм се. Как една минута ще чакаме? Еми... Явно ще трябва. Нема толкова да бате гошо. Ай, че ми стана скучно, бе, пускайте на тук да игра малко да ги избия, ай, че някой ще ме мине. Наближават ме по килове. Па и да ме минат, много ми пука. Един е на едно килче разстояние. То ходи назади. Баси бот.
Ма стигайте. Чакайте, ма. Хайди. Близо до мен са. Много близо. Ако ми пука, сега отивам и ги започвам. Започвам кил след кил, кил след кил. И го изядоха. Настигнаха ме. Ей, той е много важен. Мой ли е? Не знам дали е мой. Мой. Не е мой. Фак. О, е, мой е. Не стигнах ли та, бе? Аха. Имам 16 кила. Печелим. Охо. Охо, колко медали. 114. И 50. 164. Почти съм пето. А кога съм ги взел тия двата? Така и не съм забелязал. Ей, тия всички са на минус. Ето по колко таяци имат. Аз тук... Обаче, това, че взех толкова много, още колко сгради трябва да разруша, ма. Още една. Добре, това ще бъде за този епизод. Малко кратичък, ма какво се прави. Ако искате да има още такива епизоди, може да чукнете лайк бутона. А ако искате да има още клипове, такива, може да се абонирате за мен. Това ще бъде от мен за сега. Чао, чао.